въздиша дълбоко в микрофона. Аз на флейта, сладка мелодия, той на китара, хармония. Зелени очи, които блестяха на сцената. Беше висок, красив, мечта. Нашата любов беше музика, беше забавление. Толкова се смяхме, че изгубихме броя. Всичко беше перфектно, филмов сценарий. До този тъжен ден подготвих вица на годината. Не знаех, че смехът може да причини толкова много щети. О, любов моя, защо се смя толкова много? Толкова добра шега, че доведе до края. И вие буквално умряхте от смях. Поне бяхте щастливи преди всичко да свърши. Аз съм вдовицата на хумора, самотният музикант с най-добрата шега на света и малко несигурен късмет. Те не разбраха усмивката на лицето му. Те казаха, че това е сърдечен удар на щастието. Сега свиря на флейтата си, гледайки към небето, спомняйки си смеха ти, сладък като мед. Тъжно е, знам, това е много странна драма, но признавам, че шегата беше невероятна. Хората плачат поради предателство, тъга или изоставяне. Плача, защото бях толкова смешен, загубих сън. Тежко бреме е да си фатален комик. Един талант се превърна в смъртоносен удар. Затова казвам, и това не е илюзия. Можете да ме оставите за няколко дни в България, в някоя фабрика за сирене. 1000 пъти предпочитам миризмата на кисело мляко в тъмницата, отколкото да обичаш отново и да накараш другия да умре. Смех.